Прав камък, или както го наричат местните хора Прав камик, се намира близо до Долно Дряново. Селото е известно с това, че на няколко километра от него се намира огромният ландшафтен и исторически парк Градище. Всъщност, Градището и Прав камък не бива да се разглеждат като отделни обекти. Просто Прав камък се намира в най-високата точка на комплекса и е отдалечен на няколко стоти метра от останалата му част. Светилището се състои от 3 групи огромни камъни, върху които ясно личи човешка намеса. В една от групите монолитните грамади на заоблените камъни оформят дромос, или, както е по-популярно да се казва, провирачка. След преминаването се стъпва на широка, окръглена каменна плоча, леко поддаваща се над земята като подиум. В някои от камъните са издълбани легенчета и улеи. Специален интерес предизвиква правият камък, дал името на светилището. Той не е природно, а ръчно оформен. От източната му страна се разпознават формите на човешка глава, покрита с шапка. При определен ракурс, втора глава може да се види и в задната горна част. На места по камъка са се запазили следите на термично третиране. Вероятно, част от ритуалността е била свързана с огън. Специално издълбано легенче съвременниците ни оставят монети. Вероятно и в древността там са оставени дребни дарове. Западната част на Родопите, описвайки широк кръг около язовир Доспат, Дъбрашкия рид и Виденишкия рид, са се наредили поне дозина и половина древни мегалитни светилища. Не е ясно дали това е случайност или внимателно обмислен грандиозен план, но този огромен кръг сякаш напомня за соларните култове на предците ни. Някои от тези обекти са светилищата на върховете Голяма Сютка, Баташки Снежник и Виденица, Пашино бърдо в Мантарица, Калето край Девин, Скалето край Црънча, Скрибина край Крибул, Прав камин и Градище край Долно Дряново, побит камък в покрайнините на едноименното село и струпаните близо едно до друго светилища в района на Ковачевица и Рибново, Кози камък, Герилица, Селанов бук, Каракая, Караташ, Алиалан и други. Родопа охотно разкрива детайли от епохата на предците ни. От нас зависи да ги съхраним и за тези, които ще дойдат след това.